Здравейте, всички в здравейте, аз съм Айзек, тук игра един доста готин сервер. Както видите, с диамантени брони и всичко диамантено. Подобно на мултикрафте. На Warp, сега ще ви покажа какви са ларповете. Първо, Warp, не знам що е така. Warp. Това е руски сервер, да не мислите, че е български. Това просто не знам що така. Да. Ето на имен. И да, исках само да ви покажа сервера. Има LARPP също, доста яко. Да, и тук много лагва, защото има толкова много хора. Просто много... Това ни е холма. Толкова ще... Няма да я грабите, защото имаме рез, да се знаете. Степче, дърва, мечове... Те чакай. Защо в сетовете има мечове? Какво? Те са луди. Дърва, къде бяха дърва? Това. За меча и сетове какво? Сетове. И мисля снимам много сервери. Това не е за храната, тук няма ларпово, това е лошото. Да. Ще особено пиши ми по скайпа. Само да се направя почеш. Cobblestone. Искам да ви покажа какво отвън, защото направихме едно метро. Кога запуши? Не, метро към Ада. Метро към... Чакалня за влак от Перник до Ада. Абе, те тъпи ли са? Перник, те са луди направо. Гледай, мале. И това исках да ви покажа. What free? Ние затова имаме толкова диаманти и такива неща. Вижте какво. Толкова е добро. Яко. Всичко си има. Warp Mini PvP има ли? Warp Mini PvP. Бък спаунаме под него, а не. Бе, тук бе. Бе, че не спаунаме PvP. Майко. И това мисля да е общо взето. После се пусна на дефалт, за да не лаги толкова клипа. И да, това исках да кажа. Аре, Батмен, Ice Dragon 4.